Добре дошли в Суровото шоу. Виж как са, не виждаш гридовете. Аз трябва да съм на единия грид, средата няма нищо и той е на другия грид. Добре дошли в Суровото шоу. Как се казваш първо? Илия. Илия. Кой е Илия? Атанасов Брънков. Господин Атанасов или направо Илия да ти викам? Как да ти викам? Как? Илия? Ко? Просто Илия, добре. Какво? Ти колко си бата, Илия? 76-та от 5 януари съм почнал 76. Ще много млад изглеждаш, ще се обличаш, готино такова. 76 години съм Не ти лечат. Тук всеки път, като минавам с колата, сей си един щастлив. И сей си тук, и сей щастлив. Ами, Как го правиш това? где сега? Аз нали ти казвам, аз тук живея сам. Ходя там, ходя оттатък на пазара. Да стоя вътре сам. Имам там място, легло, там туно. Може да ме разведеш после като дойде моят човек. Колта буде? Еми, като хаос тур да ни направиш. Чупи ли сте вратата за пенсията? Купе вратата, бе. Стига, бе. Раз да е камерата. Тук сме в къщата на бат Илия. Имени е Илия. Айде. Това е главната стая. Това е спалнята. Да. Колко квадрата е? Колко квадрат? Абе ти го знам тук. 4 на 4, 4 на 5 ли нещо такова. Тук имотите на племе, нали знаеш, 2000 евро квадрат не пада. Тук има пари. Не знам сега колко е. Това е, Къде е хола? Това трябва да е хола, сега, нали така? това е дирижето. Тук се събирате с хората. Това е... Не чакай, това е било кухня. Кухня беше, то откраднаха. То мивка беше. Мисля, там да влиза и ги взимаха. И мивката взимаха. Поне няма как да влезнат лошите от тук, че ти ще ги биеш направо прозореца ги сваляш. От тука. Браво, бат Илия, браво. Скачай там долу сега. Добре, зимата тук на какво се отопляваш? То топло е, то няма вътре, то топло вътре, кирпиче. То е кирпич. То държи вътре, топло. Топло е, бе. Добре, имаш и TikTok. TikTok, Instagram, такива гледаш ли интернет, видеа гледаш? Аз нямам тук телевизор. Аз 2 телевизора имам и ги занесах долу, че тук крадат ма тук. Ма телефон нямаш изобщо такива неща. Нямам сега, в момента нямам. И добре, липсва ти да имаш телефон, да говориш, да гледаш неща, липсва ти ли? За какво ми е? За какво Аз ти е? като искам, отивам там. Отивам на място, отивам. Какво ми е, за какво ми е? Аз като искам някъде да отивам. Какво ще гледам? Какво да гледам? И да гледам какво? Добре, бата Илия, какво ще кажеш за безводието в Плевен? Имаш ли някакво мнение? Тук спирате ти водата. Аз вода нямам, и ток нямам, и вода нямам, аз се махна. И няма в кота бърка. Не ми трябва. Добре, според тебе в България има ли бъдеще така по твоите наблюдения? Като си говориш с приятели, има ли бъдеще тук? Гледай се, за някой има, за някой няма. Тия бандити, за тях има. Срам за курвите. Да, за или против си? То срам, ти са си за срам, ама Кажи за котата. котката, това котенци, то беше малко, такова. И аз там от ние хора, знаемите, че ти гледаш котки, кучета. Аз имах кучета, те едното замина нататък, другите двете отидаха там, имат там няколко други кучета и отидаха и двете там са. Кой е любимия брейн рот? Имаш ли някой от всичките? От българския брейн рот имаш ли? Който и брейн рот. Това е... Не мога да ти го обясна. Не знаеш какво е това? Не го знам. Нямаш любим брейн рот. Нямам аз такова нещо, не го знам и не ме интересува. Мен е любимият Тун Сахур. Брат ми много го обича това брейн рот. Не може. Всеки си има
някаква... Мене ми е тралалело, тралала мене. Има един, той е с една чаша. Има едно патапим. Знаеш ли го това? Не. Не го знам. Балерина капучина, да? Балерина капучина. Това го чувал съм го, ма нито съм я виждал, нито я знам. Карти, слушаш ли новия албум на новата ера на Карти, кефилите? Народна музика слушам. Евреите според тебе държат ли целия свят? Те целият свят сега не го държат. Те преди са били. Ама сега те ги да ги чистят. Убиват ги. Махат ги. Евреите ги чистят, бият ги, убиват ги. Ма има Те сега са една били така... много мръсни хора. Те са искали да командват целия свят. Ама то и нещо не може да стане. Добре, ти вярваш ли, че в Илюминатите, например, че ни държат целия свят и ни контролира големия брат с камерите? Не мога да знам сега такива работи. Аз не съм учил такова нещо, не разбирам това, не зная. И не ни казваш така, само защото знаеш нещо. Нищо не знам. Аз ако знам, ще ти кажа. Ама не ми е ясна тази работа. Какво? То, не ти казвам. Сега тия бандити, дето командват, те решават. Те, каквото кажат, те той става. А ти имаш ли лабубо? Имал ли си лабубо някога? Който и лабу. Това са едни играчки, не си ли ги виждал? Това е много популярно сега. Всеки има такова. Нямам. Нямам и не ми трябва. Аз много искам да си купа лабубо сега. Като заговорихме за лабубото. Не купи си, бе. Какво би ми дал на мене като съвет? Имам шоу, аз съм на 18 години. Какво трябва да правя, че да успея? Какъв е ключът за успех? Работа. Само да работиш, без да лъжиш, без да мамиш, без да спекулираш. Това е работа. Айде така. Така, да сме здрави, нали така? Ти е най-важното, приятелю. Така. Не си ли здрав? Нищо не го правиш. Айде така. Ева. Айде, бай. Всичко добро. Anytime you need her, she come through. Turn on the lights. I'm looking for her. I'm looking for her. I'm looking for her. Look, I ain't really into flashing. I feel like an accident. I'm never chose. Baby talking voice of passion. I feel like it's corny if you ain't on code. Niggas be on my dick for nothing. I be like, what happened to these niggas, bro? Like niggas be really going through, but there's a better way to let the people know. People say I'm never present, I ain't messy, I'm just focused on my goals. Cause either on or off the drugs, my energy is Tony Powder in his nose. And either on or off the drugs, my energy is non-magic with the hoes. Cause I've been boxing with the drugs, I got a good chin like James Tone.